ще караме. Тръгнали сме. Там ето ги тях двамата. Аз карам леко, защото снимам. Еми напред. Да. Нали отиваме към кетчупа, бе? Баири, ти ще ги скарам и се някак си. Тук караме. Тримата сме с колелета. Аз карам леко, защото съм с една ръка. Те двамата са напред. Изморих се вече. Здрасти! Сега се карам без ръце. Карам без ръце. Тук лекичко съм аз с надолнището. Еми айде, а после баири ти. После баирите мога дори да слеза и да тикам. Честно. Сега те двамата са надолу и аз тръгвам натам. Само че с по-лека скорост ще бъда без ръце. Ето, другата ръка държа. Те двамата да отиват натам, аз тук си карам леко, защото съм и с телефон и съм с една ръка. Те двамата вече заминаха. Аз съм тук самичка. Там има баир. Много ги мразят тези баири. Ето ги там. Стойте, чакайте да превключа на пета, защото съм на четвърта. Аз карам леко, защото съм и с една ръка и съм с телефона, ако падна, ако забия силно контрата и... Идва кола. Няма проблем, защото ако се засилим и баири част ги върта. Тук има място, където няма баири. Ма има кучета. Ето натам да ходим към там. Аз като засилям много... Да се спуснем на махалата, искате. Не, на мен там не ми дават. Аз искам, мама. Ето го. Джимджик. Кола. Моята с 27 скорост. Ама нещо искам да кажа. Ама изчакай. Правим тук задръстване.